Скъпи приятели, всички вие от многобройните ни експертни групи, всички вие, които дадохте всичко от себе си и най-ценното – времето си, освен знанията, освен желанието, освен оптимизма. Благодаря за това време и така, за всяка секунда от него. Направихте една програма, на която хората разчитат от тук нататък. Една програма, която е острието на България на гражданите. И да си го кажем откровено, една програма, която много хора приписват. Но това всъщност е лъскателство, че сме най-добрите, че вие направихте най-доброто и че това може да промени България. Текат последните дни на предизборната кампания. Направете така, че всичко, за което сте говорили, всичко, което сте писали, да стигне до колкото се може повече хора. Това е първата стъпка към нашата победа на 12 май. Убедете се поне на 33 души, приятели, и им кажете, че бюлетината е 33. Още веднъж много ви благодаря и продължаваме да разчитаме на вас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.